И по този начин дисбалансите от фискалния и банковия сектор на свръхзадлъжнели държави като Италия и Гърция се прехвърлят трайно и устойчиво върху баланса на ЕЦБ. Голяма част от предприеманите мерки са фокусирани именно върху подпомагането на фискалната устойчивост на свръхзадлъжнелите периферни държави. С други думи, този тип парична политика има преразпределителен характер и фискално дисциплинираните нации директно субсидират царския живот на фискално разюзданите. Така ЕЦБ е потънала до шията в неясни и за самата нея кредитни рискове, които всяка следваща криза изостря все повече и повече. На това се дължеше тотално шизофренното поведение на ЕЦБ от средата на 2022 година, когато хем почнаха да се вдигат лихвите и да се затяга паричната политика, хем се създаде нов спасителен механизъм за Италия с идеята да се изкупуват италиански облигации, което обаче си е пар екселанс отхлабване на паричната политика. После не се чудете защо инфлацията вече втора година си бушува необезпокоявано в еврозоната. Нашата БНБ във валутен борд по закон няма право да върши подобни лудости и точно поради това българския лев просто няма никаква алтернатива.